момичета! Радвам се да ви видя отново на моя канал. Днес ще си поговорим малко повече за стемпинга или така казано печатите за ногти. За мен тази техника е изключително забавна и ми е много любима, защото разбира се не всеки е надарен с таланта да рисува красиви дизайни, затова именно ни идва на помощ тази техника. Ето тук съм направила няколко дизайна за вас, да видите какво ще правим малко по-късно. Ще си направим няколко дизайнчета. Както виждате, може да се правят много разнообразни дизайни, може да се украсяват вътре различните картинки, но днес ще си поговорим най-вече за класическия стемпинг, тъй като реверсивния стемпинг и другите техники са малко по-сложни и там има друга техника на работа. Така, на първо място, какво ни е нужно? Разбира се, печат, разбира се, пластини и скрапери, с които да отнемаме боята. Също така ни е нужен ацетон, с който да си почистваме пластините и естествено боички или лакове, в зависимост от това с какво му е по-удобно да работи. Сега ще ви покажа каква е разликата. На първо място ще ви кажа няколко думи за самия печат. Какъв трябва да бъде той, според мен, разбира се. Аз имам няколко различни видове. Повечето са ми от AliExpress. В момента най-много и най-ми харесва да работя с ето този. Защо? Защото той е правоъгълен и може да прави доста дълги ногти, докато другите по-малките нямат тази възможност. Но най-важното нещо, което трябва да знаем е колко трябва да ни е твърд печата или мек, за да ни се отпечатва добре картинката. В зависимост от това с какво ще работим, дали с лакове или с боички, си избираме и печат. Значи за боичките е по-хубаво да имаме по-твърд печат. Тоест, ето като този, виждате, не е много мек и не лепне на пръста ми. Докато за лаковете, например, силикона е доста по-мек и ето виждате, той е направо като дъвка и се залепва за кожата ми. Толкова е мекичък. Защо? Защото лаковете изсъхват страшно бързо и всъщност на тях им трябва лепкава повърхност, за да могат да бъдат пренесени. Така, сега, каква е разликата между лаковете и боичките? Разбира се, боичките се изпичат в лампа, лаковете съхнат на въздуха. Но на мен лично ми е по-удобно да работя с лаковете и после ще ви покажа и защо. Боичките трябва да бъдат много пигментирани. Аз работя с тези на Born Pretty, но нямам много от тях, тъй като, както ви казах, работя повече с лаковете. Хубавата страна на боичките е, че с тях имате цялото време на света да си отпечатате, да си подготвите дизайна, докато с лаковете трябва да се работи много бързо, да се отпечата на пластината, веднага да се вземе с печата и веднага да се сложи на нокътя, а това естествено изисква малко повече тренировки. Аз ще ви покажа моите пластини. Разбира се, не са всичките, просто ще ви покажа разликата между по-високото качество и по-ниското качество, за да
имате представа, нали, някой път защо не може да се отпечата печата. Добре. Така, започваме с най-така, да кажа, скъпата пластина. Тя е на Moyo London, наистина много добро качество. Това, което е важно при пластините, е гравировката да бъде изключително така, колкото се може по-дълбока. И също така хубаво е да имат подложка отдолу, защото тънките пластини се кривят и след време отпечатването не става добре или въобще даже е невъзможно. Така, на второ място имаме пластина на Born Pretty. Доста по-евтина, но ето, както виждате, също е с подложка. Добро качество. Нещо ми... така, фокусирахме. Какво да кажа за нея? Имат прекрасни пластини, хубави рисунки. Гравировката е една идея по плитка, но въпреки това с лаковете се отпечатва чудесно. Ето да ви покажа и една пластина, която е с изключително ниско качество. И ако нямате опит в стемпинга, просто няма да ви се получи абсолютно нищо. Нейната гравировка е почти плоска. И, например, когато работим с лаковете и изтъргаме боята от картинката, лаковете толкова бързо изсъхват направо за секунди, че не може дори да пренесем на печата. Така че трябва да се следи за това нещо. Но разбира се, когато пазаруваме онлайн, никога няма как да преценим тези неща. Затова аз ви препоръчвам ето тази фирма. Beauty Big Bang. Сега ще ви покажа. Тя е също толкова евтина, също от AliExpress, но качеството й, момент само да взема, качеството й на тази от Moyo London и на Beauty Big Bang е абсолютно едно и също. Ето виждате, гравировката е една и съща, има отдолу подложка. Просто тези пластини на тази фирма са прекрасни. Набързо само ще ви покажа и разликата между различните скрапери. Имаме много меки, имаме средно, имаме и много твърди. За лаковете хубаво е да се работи с по-мек скрапер, за да може по този начин да оставиме малко повече боичка и тя да не може да изсъхне чак толкова бързо. А с боичките е хубаво да имаме по-твърд, за да може да изтъргаме всичко, защото, както след малко ще видите, боичката много трудно се отнема от пластината, защото е много пигментирана. Средната, тя ми върши работа и за двете, но, както казах, предпочитам да си работя с меката, която е за лаковете, и с нея абсолютно винаги ми се получава добро отпечатване, защото просто оставя количество на пластината, каквото би трябвало да бъде. Така, и сега най-накрая ще ви покажа каква е разликата между боичките и лаковете за стемпинг, какви са техните предимства и недостатъци и защо аз лично предпочитам лаковете пред боите. Така, да кажем, че взели сме си някаква евтина некачествена пластина и работим с бои. Ето, взела съм някаква тук жълта на Born Pretty. Сега ще отпечатваме ето тук на това бяло листче, за да се види какво точно отпечатваме. Избираме си някоя картинка. Например, ето тази, за да видите по-ясно. Има по-големи
по-големи цветенца на нея. Аз отдавна не съм я използвала тази боичка, само да погледна. Тя може и въобще да не мога да я изтискам. Както казах, работя от доста време с лаковете. Доста се е сгъстила. Но ние ще си сложим примерно и малко бяло. Аз просто исках да ползвам жълтата, за да може да виждате по-добре. Така, нищо, те ще се умешат и пак, все пак ще се види. Така, с една силиконова четка си минавам навсякъде, за да ми влезе боята в гравировката. Както казах, тук гравировката е доста плоска, но сега ще видим какво ще се получи. Хубавото на боите е, че имате цялото време на света да си подготвяте, да си отпечатвате и не е нужно да се притеснявате, че ще ви засъхне. Така, взимам си твърдия скрапер и ето защо. Защото трябва, правим следното нещо. Под 45 градуса, само да покажа, не знам дали как ще се види. Ето така може би. Движението е следното. Чакайте да... Така. Ето така трябва да седи пластината и скрапера. Тоест под 45 градуса. Винаги палеца ни е ето тук в средата, за да можем да натискаме с него възможно така прецизно и да изтъргаме боята. Изтъргваме първи път, втори път и какво виждаме? Че боичките, когато са толкова пигментирани, те оставят черти по пластината. Тези встрани да кажем, че ще ги махнем, но ние имаме чертички вътре около самите листенца, което значи, че ще ни се отпечата и на нокътя. Затова продължаваме, да кажем, ето избърсвам си скрапера и продължаваме в всички посоки, ако можем да си премахнем по някакъв начин тези черти. Така, именно за това е твърдия скрапер, защото с мекия никога няма въобще да можете да премахнете боичката от така. Но, да кажем, това е максимума в момента. Ето сега правя следното движение. Отново под 45 градуса поставям отстрани. Не знам дали ще се види, сега ще го вдигна пак. Така, отстрани поставям печата и с въртеливо движение на едната до другата страна чак правя следното нещо. Сега, понеже мен ми се отпечата на криво, защото просто не мога да гледам едновременно в камерата, но главната идея е следната. Когато имаме боичка, какво се случва? Чакайте малко да фокусира. Така. Имаме малки дупчици, ето тук в листенцата, имаме на някои места чертички и да видим какво ще се отпечата. Отново, когато отпечатваме, движението е същото. От едната на другата посока отпечатвам. Така. Сега. Чакайте да погледна как ще... Понеже това е с жълто, сега след малко ще вземем други цветове. Така. Ето какво ни се е отпечатало. Сега, в случая жълтата боя просто беше малко по-гъста. Ако да кажем бялата боя или вашите боички са малко една идея
не толкова гъсти, по-течни. Това събиране на листенцата се получава още повече. И всъщност доста е досадно, защото човек си мисли, не става, не ми се отпечатва. Да не говорим, че когато отпечатваме на нокътя, много често боята се размазва, докато отпечатаме. И общо взето това е въпрос на навик. Но ако държите да работите с боички, има нещо, което така мен ме спасява от време на време. А именно, когато си отпечатам на печата боичката, още преди да е тръгнала да се събира, пъхам буквално за 2, максимум 3 секунди в лампата и след това отпечатвам на нокътя. Тогава мога да съм сигурна, че няма да имам това събиране. Но, както казах, при всички положения трябва да си изтържи добре боята от пластината, защото иначе помежду листата ще ви останат чертички, просто няма да изглежда красиво. Така, а сега ще ви покажа какво се случва с лаковете и как трябва да се работи с тях. Почиствам си със същите въртеливи движения. Така. И си почиствам пластината. Хубавото на боичките все пак е, че когато правите дизайни, например, на тях те остават с лепкав слой, на тях можете да втриете пигмент по-късно. Има различни неща, които може да си измислите като дизайн и те позволяват това нещо. Но пък за сметка на това, пък при лаковете има други способи за измисляне на красиви дизайни. Сега, какво ще направим? Ще направим, ето тук да кажем, си избирам някаква друга. Сега ще направим един печат с лаковете за стемпинг. Взимам си по-мекия скрапер. Махаме тази пластина. Връщам си наобратно това. Взимам си по-мекия скрапер. Така. Сега, както казахме, с лаковете трябва да се работи доста по-бързо. Затова отварям задължително лака пред мен, да ми е готов. Задължително си приготвям печата пред мен от страната, от която искам и с която ще работя. Скрапера също трябва да бъде пред мен. Защото много бързо изсъхват. В момента, в който ви изсъхне, просто няма да ви се отпечата нищо. Ето, слагам. Отново с палеца натискам. Изтъргвам. 1-2 пъти. Така. Взимам боичката. Извинявам се. И ето какво се получава. Колкото и боя да съм имала на пластината, всъщност, тя не се отпечатала на печата. Сега бързам да си почистя. Така. Почиствам си с ролката. И си отпечатвам. Ето сега. Виждате ли, докато ви обяснявам, и тя засъхна боичката. Ето за това някой път не се получава. И да кажем, просто това ни, вместо да го трием сега и да започваме наново, разбира се, ако имаме клиент в този момент, няма как да си позволим да се бавим, какво можем да направим? Взимаме си един, ето ми го удължителя, взимаме си Ultra-Bond, което е праймер, безкиселинен праймер, защото той има лепкава основа, и си намазваме нокътчето, за да ни лепне. Това може да направите, когато все още не се справяте добре с стемпинга. Така.
Изчакваме една секундичка само да изсъхне. И след малко ще ви покажа всъщност вече как трябва действителност да се работи, така че да не ни засъхват боичките. Така, мисля, че е изсъхнал и правим отново следното движение от едната на другата страна. И ето какво се получава. Отпечатва се без проблем. Но, разбира се, за хора, които не знаят този така наречен хак, винаги се чудат, трият, хабат материали и се чудат какво се случва, защо не им се отпечатва. Не се отпечатва просто защото лаковете засъхват изключително бързо. И сега, какво направих аз? Всъщност сложих лак и започнах да правя ето това движение многократно. Значи, докато го правя това движение, той в дълбочина започва малко по малко да засъхва лака. Затова, в момента, в който сложим лак, правим само едно, максимум 2 движения и веднага отпечатваме. Така, ето. Избираме си, айде да кажем друга картинка, ще си избереме. Ето тази. Само мен да си взема печата под ръка. Така. Слагам си боичка повечко. Лак, извинявам се. Изтъргвам. Отпечатвам. И отпечатвам. Ето. Ето какво се получава. Тоест, ако работиме бързо, абсолютно всичко се отпечатва без проблем. Нали, разбира се, може да набързо да си махнете остатъците, които са отстрани по печата, но исках да кажа, че предполагам схванахте идеята. Каква е? И вече чак след това си почистваме пластината и си оправяме всички други неща, защото правим това през другото време, всъщност ще ни засъхне продукта. Така че, накратко, лаковете се нуждаят от лепкавост, докато боичките при тях, да кажем, е по-лесно с отпечатването, но пък за мен лично не става толкова красиво и толкова красиви граници на отпечатването, толкова прави и добре и плътни линии. Това е, което исках да ви покажа. Сега ще си направим с вас 2-3 дизайнчета, които така съм подготвила сега за пролетта, подходящи, да ви покажа как може най-разнообразни основи да си правите отдолу под стемпинга и винаги ще ви се получава красиво и лесно. Основа. Взимам си бял удължител, слагам си какъвто искам цвят и просто си само да фокусираме и си промазвам просто някакви петна. Така, този цвят. Взимам си още един. Само мен да наглася камерата, защото виждам, че нещо не фокусира добре от толкова близо. Така. Взимам си, да кажем, ето и този цвят. Така. Изключително лесен и бърз дизайн. Предполагам, сте го виждали. Сега са доста модерни. Да имаме такива като
мъски, като надраскани, така да се каже, ногти да изглеждат. Ето така. И ето какво получихме. Така. Плъхам в лампата за 30 секунди. Ето ни го моделчето, изпечено. И сега, там си го настрани, взимам си черен лак за стемпинг и си избирам ето това листенце, което е подходящо за пролетта, лятото също така. Хубаво е, когато сложите лака, когато изтъргвате боята, да гледате да са в една посока линиите. Т.е. ако линиите повечето са насам, изтъргвате насам. А ако не, изтъргвате на другата посока. Така. И опс. Ето. Какво се получи? Тази камера има голям проблем с фокуса, но смятам, че е красивичко. Може да си добавите точки отстрани. Например, ето тук аз имам на пластината. Ето тези точки, не знам дали ги виждате. Така. Сега ще си изтрия. Ето сега ще си направя точките. Не съм си чистила печата, за да мога по-бързо да действам. Така, изчиствам. Де. Така. И правя така. Много се извинявам, просто фокуса ми се губи доста често. Не знам дали е от... Ето тук хванахме. Ето да кажем така. Тези точки може да си ги направим и на кръст или да си направим просто произволни точки. Но за сега с това ще го покрия с топ. На мен така ми харесва. Свежо, пролетно-лятно дизайнче. Става за секунди, както виждате. И да преминем нататък. За следващото дизайнче ще си налакираме отново един удължител в бяло. Извинявам се, момичета, много. Просто все още не свиквам за това камерата ми да е пред носа. Аз да гледам под нея, едновременно да гледам и в нея, за да мога максимално да следя това, което правя. Затова от време на време губя фокус. Много се извинявам за което. Сложих си да ми се пече удължителчето и през това време съм си приготвила ето тук старите ми пигменти, които вече почти никой не ги използва за нищо, но стемпинга е една от техниките, с които много бързо и лесно може да си направите фон, именно с
това. Даже не ми е нужно да слагам и втори слой от лака. Директно на лепкавия слой ще си направя някаква преливка. Само момент да си намеря къде ми е. Намерих си го. Така. Сега ще си направим някакъв фон. Да кажем, слагаме си първо малко розово. Ето така. После си слагаме малко оранжево. Сега ще видим какво ще се получи. После ще си сложа малко жълтичко. Не ми е целта да ми седи плътно, просто да ми седи като на петна, колкото по странен е дизайна, разбира се, толкова по-интересен. Така. Сложа още малко зеленичко тук таме. Така. И сега ще си изчистя остатъка с една чечица. Така. Сега, това, ето пак не ми фокусира камерата. Извинявам се. Просто фокусира върху пигментите. Сега ще ги махна, защото вече така или иначе не ми трябват, за да ви покажа какво ни се получава. Така. Ето какво получаваме. Сега, за да съм сигурна, че добре ще ми се отпечата стемпинга, ще си пъхна това за още 10 на секунди в лампата, за да може белия лак да, как да кажа, да попие пигментите и след това ще си направим, ще си харесаме отново някакви картинки. Пъхам за 10 на секунди. Така, ето тук пак ще си харесаме някаква картинка. Аз обичам много дизайните с надписи, съчетани също с някакви други елементи. Затова сега ще си направя ето това листенце и след това ще си добавя и някакъв надпис. Така. Така. Малко си почиствам. Така. И ще си го сложа. Ето сега да се вижда и при вас. Ето така. Хубаво, за да съм сигурна, че ще се отпечата. Имаме си ето този надпис също. Така. Изчиствам си. И гледам къде искам да ми застане. Аз в случая искам да ми е горе в десния ъгъл. Лекичко накриво, по-интересно да бъде. И така. И имаме лесен, летен, пролетно летен дизайн. Така, момичета, много се извинявам, днес телефона ми прави наистина много странни номерца. Ще се радвам, ако съм ви била полезна. Разбира се, много бих била щастлива, ако ми оставите палец нагоре, ако се абонирате за канала и разбира се, коментирайте в коментарите. Ще ми е интересно да разбера дали вие ползвате тази техника, дали ви е трудно, дали ви е лесно, справяте ли се. И ако, разбира се, имате някои въпроси,
С удоволствие ще отговоря на тях. Това беше от мен за сега. До скоро! Чао, чао!